Не, че във футбола не е, ама в StarCraft е още по-болезнено. Победителя не му е гадно, обаче не загубя. Да, във всяко нещо е така. Но твоята мъдрост спортна не можем да оспорим. Кои сме ние, за да спорим с теб? Това са фарбати ветерани. Тук с Зерга си направи бързина просто за да покаже стил. Лосо да, тък му успя да се справи с тези два въркъра, сега ще му се дропят още два. краля, Аскен, но точно наврял се между двата лука. Танка обаче си премина, излезе си и не му пука. Сега според мен трябва още един. На Еди му трябва още един дроп зад минералите на експанда и после ще Ами да, бъде той има бързина, нищо чудно да го предприеме. Владее играта в този момент, няма обаче толкова много дрони, колкото имаше в предишните игри, особено в първата. още един оверлорд с два лъркъра. Според мен точно това ще направи. Ще Пусна, дропи там зад минералите. Пуснал е Спайр, тък му за да успее да се предпази от някой евентуален весел, който ще извади лосо след малко. То всъщност това е единственото нещо, което може да го спаси в момента. Кара и другите два, но те стоят без да върши никаква работа. Мързеливи лъркъри. Ето, вече ги хвана само единия, другия отново стои. Лосо си прави работници от този команден център обаче. Явно имайки някаква идея, че скоро ще успее да убие тези въркъри, излезе му весело, явно това е била причината. Ето, видя ли как го запои? Да, обаче идват още два оверлорда пълни с зерглинги, но Алосо няма никаква армия, връща е тази. Ами никаква армия, чак пък никакъв няма. Има тук Не, няколко смисъл в мене няма, но 4-5 вече е марина. върна. Абе тук някак си може би ще успее да Знам, удържи. бой. Ау. Този марин отнесе толкова много удари, направи 10 убийства, забележи 10 убийства. Да. Терана някакси успява малко по малко да си стъпи на краката. Зерга през това време да видим. Не е направил нови работи, си е направил доста върка. Доста. Сега ще предприема според мен атака и това ще бъде края на играта. Какво те кара да мислиш така? Директно в мен, не знам, просто шесто чувство. Така е, с времето натрупваш опит и ти е ясно как ще се развият игрите. Дори това не. Много ще прави дроп. Според мен ще направи атака в пред и дроп в мейна. Да видим сега. Какво ще тръгне. Терана събра много пари, нямаше как да си ги изхарчи между другото през това време, защото въркърите му биеха по всичко. Еди за трети път бие по един и същи начин. Лосо според мен е крайно изнервен в този момент. Аз поне бих бил на негово място да ме бият 3 пъти по един и същи начин. Ето точно както казах. Атака отпред, за да отвлече вниманието и дроп в мейна. С двата скорджа да избият Сайнс Весела. Да, може и да дропи, за да отвлече вниманието и да атакува централно. Да, едно от двете ще бъде. Ето, тук при работниците, както спомена ти, тежки удари, взима по много. Да. Първо дроп. Въркърчето скрито. Дропа тук Там двата скърчи. на Еди, заслужено печели гейма. След това за моите волен термини, тук се обърках. Ами то си е гейм на английски поне. Спечели серията с 3-0. Този бой с гърба ни, някакво обобщение да направим на видяното. Аз мисля, че казах своето мнение. Еди би 3 пъти по един и същи начин приложи една и съща тактика, която Лосо незнайно защо и 3 пъти не контрира правилно. Той по-скоро си игра неговата си игра, предварително решен как ще играе. Докато не гледаш какво толкова прави Еди, да противодейства. Да, според мен може би трябваше да с 2 бараки в началото щеше да направи доста повече. Еди просто нямаше какво толкова да се защити, той нямаше работници, всичко при него беше заложено на играта му с тези лъркъри. В тази трета игра всичко беше... Лосо е по-добрият играч от мен, така че няма да си позволя да му давам акъл. Така си мисля обаче, че поне можеше да пробва в една от тези от трите игри да подходи по по-друг начин, виждайки как е тръгнал Еди, както и да е.
твоите желания за следващата среща от тази поредица? Следващата среща, според мен, ще бъде добре да видим нещо от сорта на Уилчо срещу Немо. Да, без Немо, ако обичаш. Нищо, Без Немо, нищо, значи ще бъде... нищо против него, но няма да играе тук. Поради много причини. Уилчо срещу някой друг Протос, например. Кой? Сега, не мога да Срещу Протос искаш да гледаш отново Протос срещу Протос. Да, Уилчо срещу Омниор също бъде добър матч. То да хванеш Омниора в игра е нещо, което граничи с невъзможното, тъй че нищо, ще се опитаме да намерим достоен противник, те доста хора го искаха, така че предполагам, че ще се спрем на твоето предложение. Нещо друго, ако искаш да добавиш, поздрави в ефир или нещо от сорта. Поздрави в ефир на всички StarCraft играчи и посетители на PsyStorm. И специално за Керхай. Специално на него, да, с любов, може би. Този плейбой. Той е още малък, но има голям потенциал за развитие. Ще видим дали ще се възползва от него в бъдеще. Може би някой ден той ще учи нас, не ние него. С това приключваме за тази вечер. Чао. Малко изморени и унили. Но това е положението за сега. До следващия път.